Здравейте, мацки. Здравейте, мацки. Здрасти, Гошка. Стига, бе. Той ми е приятел вече, не се разбрахме. Да, видях аз в миналото видео, че се разбрах. Понеже той последното видео, дето го записах, много ми хареса, брат, как стана и като цяло беше забавно беше. Опа. Сам на тебе? Забавно, не е верно. Айде да ги почваме. Значи всичко ще бъде много кринч. Значи, един пич, който никога не е спал с жена. Сяда и спи. Гледах първата девойка, за да видя дали става като цяло. Те са 3 девойки общо, първата изгледах, значи сяда да си говоря с момиче, в това време има слушалка и 3 дейтинг коуча му казват какво да прави. Много беше зле, брат. Сега ще виж за какво става дума. Шама боли, ще ми харесва. Howdy. I'm Azim, 21 years old. I was told I was gonna go on 3 speed dates. Also having like some dating coaches in my ear, right? They're gonna kind of help me along, you know. Между другото, брат, не забеляваш как говори като Еминем. Той нали ще му брат. Да, точно някаква дисморфия на речта ли, ма какво се случва? Абе, не знам кому има обаче нещо някакъв да голям проблем. Аз 3 коучес. Well, can you tell us when was the last time you were in fact intimate with someone? Oh, like probably my last girlfriend. Even then, we never really had sex, you know. So a lot to look forward to. Yeah. All right, you're doing something really brave here. We've got your back, and I think we're gonna bring in your first date. Смятай в какво общество живеем, че да трябва да има дейтинг коуч. Ние трябва някой да накоучва как да правим някакви най-бейсик. Да, реално не е бейсик, брат. Човешки взаимоотношения. Не знаеш кой ме на мъжете, като за пропътизат с девойки, брат. Аз просто срах tukля, ама яката трябва да кажа. Виждала съм. Понеже и не знаеш какво трябва да говориш. Мен той ми е бил винаги най-големия страх, като изляда на среща. Излизаш сега, виждаш с девойката, сядате, нали, и се гледаш в красивите очи. И ти си... Не, мен друго ми става интересно тук като цяло. Значи, той е момче на среща. И от коучовете има 2 девойки. Той е супер шит, брат. Значи жените никога няма ти дадат добър адвайс, ако си мъж за срещи. Не е вярно. Напротив, вярно е. Какво ти кажат жените? Искам да си по-емоционален, искам да ми споделяш проблемите си. Камайна. Нищо такова не е. Това е bullshit. Hello. But hey, how you doing? Good. How are you? He's so nervous. I would be too. Yeah. I'm Azim, by the way. Oh, nice to meet you. I'm Kat. High five. Yeah. Знаеш, че ти хареса. Аз съм... Добре съм, брат. Добре съм. Просто е изпълнено с болката и видео и страдание. Добре ли се? Стига, чакай, не от сега. Първа минута на видеото е Даяно. Човек, видя ли го? Става по-зле. Okay. So what brought you to this thing? Like, what made you come here? You know? Honestly, I still don't know because I was like, this year I'm just going to do a stay single 2021. Okay. And here I am going on a date. So New Year's resolution never works. Hey, That's the takeaway. Ask her why she wants to stay single. Why'd you want to stay single? Why single 2021, you know? Staying single 2021 is more like working on myself. She wants you to step up and talk about yourself. Не, това не е вярно. Това не е вярно. Никоя жена не иска да слушаш кой може да кажеш, брат. Това е самата истина. Ако можеш само... Даже той трябва да го пробвам някой път. Нали, девойката пред мене да я каже, чакай само секунда, да стана от масата и ако се върна около, ще говоря. Което си мисля, ще излезе вярно. Не е чак така. Малко екзаджерейтна, но да. Да. Are you like going through the application process? Yeah, I just submitted the application just recently. She's a woman on a mission. She's like interviewing him. Where are you like looking to go? I'd like to stay here, like you done med, because like it'd be nice to be here with all my friends, hopefully be here with you, too, but like. Да, горе-долу е такова беше. Не, то някакъв, ще кажеш, че... Такъв един си едно. И толкова много изтъня, че само кучетата чуха последните думи. Майко, направо не знам. We'll see. They're not really vibing. She's really quite still with this whole thing, right? While he has this notable animation. I definitely think he's intimidated by her. Та обаче е изключително наблюдателна. Да, тя зато и плащат. Не им върви комуникацията. Браво, мата. Той май е intimidated. Много ми харесва и как помага трябва. Той момчето и без той сега е тук на този стол, брат. И само ги слушат и как се хилят, как обе забаля, то се много зле. И той вече е. Той има петно до кръста под по тениската си и тя... Той може би е intimidated на нея. Май е малко притеснен. Дали?
Okay. It's my cat's birthday today, actually. Oh, happy birthday to the cat. Yeah, yeah, thank you. I'll let her know. Okay. But yeah. От той ма е страх, брат. Утре, той ма е страх. Той ма боли като го гледам, представяш ли се да си там? Еми не. Ох, майко, топло ми става. Изпоти ли се? Да, и аз се изпотих. Аз му усещам половината емоции на този пич, брат. А те не му помагат. Братка, спокойно с теб съм. Те не му помагат. Те Да, мълчат. те са там да го боливат. Те цялата идея на видео, че ние сега реагираме и го боливаме. Ти момче. За ти не бих излязъл на такова шоу аз. Hey, so let's say hypothetically, right? Let's say we're on a second date, right? Let's say like I plan a picnic for you, right? Would you be into that? A picnic. Те знаят колко го закопават, бе, брат, виж ги. I'm already like looking forward to the next date. Okay. Yeah. На Барбарон, Ти беше literal physical pain. Да, мацка номер 2. Айде. So this next woman is a few years older than you. How does that feel? I'm a little excited now. I'm a little nervous too, but I mean. When she enters, look into her eyes. Смисъл? Реално ги разбирам, брат, защото той май само гледаш пода и тавана през цялото Look into време. her eyes, ти си... Ти си някакъв... Добре. Здравей, Маци. Не знам как. Много крипарски вайб. Hey, Hi. Don't forget the cheers. I forgot the cheers. I'm sorry. They got. I don't know. They got me in my ear and like. I'm real. I forgot what they're trying to like. They told me to say that beforehand. I already forgot it. So. О, не. Пич, прибирай са, брат. Прибирай са. Не, брат. Ох, много сме груби. Мога да се кажа, сме много груби. Реално, сега, респект. Аз казвам респект. Значи, за да имаш топките, ти да нямаш никакъв опит в дейтинга и да се изплескаш на едно такова предаване, и дето знаеш, че се смеят хората. Браво, брат. They're telling me to like look in your eyes and like cheers. I forgot what that exactly meant, to be honest. Cheers. Cheers. Pick up Maybe the with the glass water? and cheers. Oh, Yeah. All right, cheers. Yeah. They're onto something. How did you get here? Like, I've been kind of like, I'm not gonna lie, kind of in the dating scene for like a pretty long time, you know? What about Tinder? Have you tried Tinder? Мацката в момента, в който спомена Тиндър, той вече не беше потенциален партньор. Тя обаче стана бро. И се опитва да му помогне просто на това момче. Така, му брат, пробвай Тиндър просто. Друг начин няма. Защото на чат може да, нали, то няма как да направиш Да на го чат. докараш на чат, да. Точно. Той е добър съвет, пич. И там ще режат, обаче... Не, няма да ги виждаш. Да. По-малко гадно ще бъде, брат. Well, let me say that I can definitely see that you got like amazing style, Yeah? you know? Like, I saw you walk in, I'm like, damn. All right, thank you. And what are your hobbies? We're kind of like split between, you know, like working like medical school applications. Ooh, medical school? You trying to be a doctor? Yeah, I'm trying to be a pediatrician, really. Okay, that's one of the Yeah. best. Say, you like that? You like the doctor vibe? You I like men with money. Браво, Мацка! Те са прави, брат. Хареса ми, че е директна. И на мен ме харесва, че е директна. В смисъл, може да си голдигър, да си... Не, аз ще обичам и да Да. си с без един крак. Точно, Мацката му казва, си тюфлек, ма аз обичам пари, пък ти ще станеш лекар. Ако имаш пари, ще имаш и мене. Start talking about why you want to be a doctor. medical system hasn't like treated black people well, you know? Like, Just remember, you can breathe, you can take time to think between things. I want to be that doctor that can be like, you know, hey, look, it's not all bad. There's people who gonna support you, people gonna be here for you, you know? Отиваш на лекар, за да ти оправят проблема, брат, не за да ти станат най-добър приятел. Чакай. На лекар, за да станете приятели ли отиваш? Не. Представяш да си лекар, брат, някакъв влиза в кабинетите. Здравейте, докторе, боли ма малко кръка. И също жена ми он един ма зараза, брат, много негано. Oh my God, I was actually wondering, I was like, what made him want to be a pediatrician? And that's probably the best answer I've heard. Flirt more. Make her feel seen. Флирт мора му вика. Да. Тоест? Ти, между другото, ако то сега послушаш, стане катастрофално. Защото той може в момента да е чул някакви такива реплики с интернет. Как да флиртува и да се опита супер сухо да ги вкара, брат. Чакай. Чакай се опита да го изгледа. Болеше ли като падна от... Не, чакай, то трябва да бъде. Да, Трябва да вляза в роля. прави се, че не те виждам под Добре. Да. Болеше ли? You know, I'm talking to a cute girl here, so I feel like Hey, it's gonna be he's charming. You charming. Girls love compliments. Ask her what she likes about you. And preface the question by being like,
I have a bold question. Yeah, get her consent on that too. Is it okay if I give you a bold question? Ще отидам на пуфа за малко аз. О, не. Тошко, може да позволи ми да ти кажа, че си прост. Чули го Тошко каза, бе? То си дейтинг коуч, то си не е правил всеки живота си. Еми той не е секс То коуч. жена му се всички освен с него. Ами той не е секс коуч, дейтинг коуч. Тя е, че чулата си хвърлих даже. Майко Много ми мила. хареса. Вземи консента, за да я питаш Да. Извинявай, може ли да те питам въпрос? Той се казва като цяло, нали? Ако първо не си, ако не познаваш девойка, ще кажеш, извинявай, може да те питам нещо. То е окей. Обаче, не. Никоя жена не харесва мъже, които са, извинявай, мога ли да те попитам един въпрос? Тя иска да се обадиш да й кажеш, жена, идвам в 7 часа да те взема, ще те водя навънка, облечи се малко по-хубаво. И ще стъпя на врата тая вечер. Ами да. Аз съм го правил, аз съм го правил. Лъжи! Никой не иска емоционален мъж. Аз съм го правил, той беше една от най-нелепите ситуации в живота ми, брат. За целувка. Аз Ти знаеш за следа, ти знаеш, ще го разкажа, да. Една от последните връзки, които имах, последната даже. Прекрасна. Да. Аз съм от единия край на стаята, понеже цял ден се пържих, брат, защото сега... Цялото нещо стана много тъпо, защото аз бях в Русе, тя беше в друг град, сега няма да споменавам как се казва, Мирелка се не. Нали, тя в града, в който си, аз съм в Русе за 2 седмици, пък ние тъкмо тръгнахме някаква и града имаме. И аз си пиша, нали, през това време. Сега поддържам огъня, такова на бавен огън, на шиша да е така. Пишем си. Идва един момент, в който вече трябва на живо да се видим след 2 седмици писане. Мале, колко като тинейджър се чувствах тогава. Виждаме се на живо и аз съм някакъв... Здрасти! Защото е супер неловко, брат! И ние ще трябва да случи на живо всичкото. С забиването. И оттам всичко тръгнало газа. Да. И после направих онова нещо, брат. Отиваме ние в тях. Тя там пуши цигарки на ширма. Аз стоя на леглото и там легнал. На готвен ви сте били на разстояние? Да. И бяха на около 6 метра един от друг, брат. И ти докато вървиш от нея, такъв, може да целуна! И тя, да! И ти си... Мале, беше ужасно, брат. Беше отвратително, разбираш. Аз имам подобно нещо, което ми се случи, само че беше по малко по-различен начин. Излизах се на момче, също няма да го назова, защото най-вероятно нагледа. И реши да ме заведе да отидем на дюнери за първа среща, което не беше... Болт му, пита ли то обаче преди да те заведе на дюнери? Не, извинявай, може ли да те заведе на дюнери? Друго му пита. И отиваме на тая дюнерджиница и хората му правят дюнер, нали? И всеки път тъптат люто чеснов сос, нали? Знаете, стандартна процедура. И дюнерджията... Казал ти да не си слагаш чеснов сос, нали? Казал ти да не слагаш чеснов сос, майко! Дюнерджията го пита. Чеснов сос? И той се обръща към мен и е такъв. Се целуваме ли после? Той е знаел за какво става дума обаче, брат. Ма вие не се бяхте целували до тогава? Ние са пръв път излизахме. Ох, майко. Целунахте ли се? Може би не е излишно да кажеш, не се и целунахме. Мамка му. Заминайте, момче. Понякога стават някакви бъгове с тези неща, обаче overall не трябва да питате. Сега, нали, като човек, който вече го е изпитвал, не питайте, брат. Никога не питайте. Също и никога не планирайте целувката от 7 метра, той не завършва добре. Да. Yeah, so for like a next day, what would you like to do, you know? Because like, would you like to maybe do a picnic, maybe go find something to eat? Oh, wait, would it be like, where would it be? Ask her for her favorite type of international cuisine. What kind of food you like? What's like international food? What you like? I love my Thai food. Tell her that you would love to make her a tom yum from Thailand and that she is tom yum. Не го прави, братка! Батка, батко! Не го прави! Това не го прави! Мале, те с какви дейтинг коучове са, бе, брат. Това е върха на кринджа. Ако кринджа беше тук до сега, вече... Аз ти казвам, тия тримата са фана на бас, кой ще мога го закопай повече. Как ще кажеш, че тя е като тай ям? Там ям. Там и ям или някаква... Ти си му? Там ям. Сърби лицето чак толкова и кринж. Айде, давай. I'm gonna make you a tom yum from Thailand and you tom yum me? I don't know. You're gonna make a tom yum from from and Thailand. And you tom yum me, you know, like... That's so like corny but cute.
You're very charming, and I think you're gonna attract just the person you're looking for. Stay decisive. Be like, I'll see you at that picnic. You know what? Next day I'm finna see you at that picnic. All right, well, great to meet you. Keep your charm, and continue to be ambitious. Thank you so much. Няма стани, батко! Батко не е тая. Колкото, нали, тази настоятелност в мъжете намирам за много атрактивна по принцип. Само от мъжете, които харесваш. Обаче, да. Значи, той да си крипи и той да си супер сладък са едно и също нещо. Едно и също нещо трябва да правите. Буквално. Само, че... Освен тези газети, дето стоят пред вас. Да, те вече... Ма не, дори и за тях брат ще му дадат пас, ако го харесват. Не, цяла вечер да стоиш пред Ще му дадат пас, ще кажат, той е толкова романтичен, той ме охажва цяла вечер, готов е да ме чака. Някаква такава простия. Не, кълна са, брат. Има неща, които даже и да си сладък и да ги направиш, не можеш да ги полофнеш. На мен се е случвало едно газе дойде. Аз бях на плаж, на бара, просто на плаж, на бара, пия коктейли, много ми е яко. И дойде едно момче, нито дума не ми обели, седна до мен, събуси обувката, събуси чорапа и ми показа как може да си кръстоса, как се пада, безименния и средния на краката. Може да си ги кръстоса и показалеца и палеца на краката, двата може да си ги кръстоса. И сега си представи, брат, за всеки влак има пътници, ако имаш фуд фетиш, направо свършваш на място, брат, честно ти кажа. Този го е измислил. Той сигурно и той има фуд фетиш, така ги подбира, за да не си губи времето. Представяш ли си? Добре, това не се бях замислила, може би нямаш Той е пиче имал такава глава, брат, 6000 IQ е той. Нямаш да реагирам толкова остро, колкото реагирам. Той някакво да си губи времето. Ти представяш да трябва да заговаряш, защото той в принцип е рада кветиш. Представяш да трябва да заговаряш всяка девойка, да опознаваш, да стигнете до теми за секс. А той решил директно да дойде и да ми покаже краката си. Да, филтър. Какъв филтър от ли си? Така де, някои неща не могат да се половнат, колкото е хубаво да си, продължавам да го твърдя. Абе, ако Джейсън Момо си кръстоса пръстите на краката, ти ще си разкръстосаш краката. Аз не харесвам. Мале, колко го римувах той, брат! Пръстах ги! Добре, среща номер 3. Давай. Трес. I'm Azim, by the way. Your name? I'm Sophie. Sophie, nice to meet you. Nice to meet you. This is interesting. Oh no, for sure. Compliment her. I love your eyes, honestly. Oh, thank you. Just be genuinely curious about the person in front of you. You like anime? Yeah, do you? Oh, yo, I'm big weeb. Big Oh my god. Знаеш кой е Уип? Не. Уип е газе, което гледа анимета. То се премъртя играта току-що. И тя почна да говори за анимета. Тая пази, ей братка. Тая гледай, значи не знам, че се потиш, самотиш тук. Тая запази някак си. Не говори просто, мъкни. Колко гледа анимета е много яка. Не има шанс с нея. Добре. И е яка, между другото. Аз като малък гледах много анимета. Много исках да си намеря приятел, където също гледа анимета. Сега гледам само хентай. He's so excited. He's into. Are you into Demon Slayer at all? Demon Slayer? Oh yeah, I just saw the movie recently. Same. Fuck yeah. Tell her you're excited about how this is going. I just gotta say real quick, I'm so glad this is going really well, Yeah, you know? same. Like, Yeah, you're doing really, really good. Like, this is fun. Yeah, you're doing really, really good. Like, this is fun. Dude. Нашия се слага! Браво, бе! Браво, бе, мъжки! Има надежда и за него! Браво, мъжки! Човек, добре. Не, обаче виж, когато най-сетне почна да си говоря с някоя мацка на общ език, се получават нещата. Са пак ми изглежда странно на мене, обаче виж, че мацката и тя усеща вайба. Да, значи просто на тебе трябва да намерим някоя мацка, която непрестанно чете статистики и тъпи вицове във Фейсбук. Не? Да, много горе. Супер! Не, анимета гледам. Яко стана и много ще се изкефя, ако тя се загласят за втора среща. И той се отпусна малко повече и вече не пелтече се едно... Да, защото най-сетне говори с момиче на език, на който е свикнал да говори. Разбираш ли? Смисъл нещо, което да го интересува. Пък тя изглежда много добре за мацка, която гледа анимета. Между другото. Мале, батко, тъс гледа да я пазиш. She's into you, dude. so like, what do you do right now? Are you in school? Are you working right now? What's up with that? Recently, I took up like making little like daggers and like pocket knives out of resin and stuff. Бягай, батко! Бягай, батко! Не е притеснително изобщо, нали? Но ми харесва как халата просто беше: о, анимета, о, браво, батко, дръжи дагърс! Стонкс! Пък и знаеш сега, той може да харесва да гори. Ти няма да го... So list some things you know about her. Got a lot going to you know, like you make knives, you're into anime, you know, like it's like That sums me up. That's my boy. Сега ще предложи брак. Не, бе, брат. Мале, не, обаче Колчович ще му каза да го направи. И то ще се обади, обаче първо питай позволението. Може ли да те попитам
питам... Дали мога да ти предложа брак? Да, чудесно. Pull your chair closer to her. I'm really liking it, like, this is like super duper, like. Oh, I'm really glad. Не, аз съм тук това път. Това е моето място. Всички да седим на този барбарон. Не, тия дейтинг коучове му наиграха цялото нещо тук, честно. Защото... сега дали сега реално ще видим дали се е притеснила, може да не се е притеснила от цялото нещо. Не, остието брат, обаче тия са саботьори шибаняци си и тръмата. И тръмата. Това момчето го виждате колко е спечено, той човека бълва като змии гущери с по 50 змии гущери на секунда. И тя му вика, дай бъди смут сега, тук ти бъди кажор. И той е някакъв, много ми е забавно тук да си го бра. Ще си вежите такова. Why you do my ball like this? Виж, тя продължава. Put your hand on the table between you. This is a lot less nerve-wracking talking. Другата ръка, батко. Видя ли какъв глич получи, значи както му стоят ръцете и тя му казва, сложи на масата ръката помежду ви, той... Start talking about what you want to do on a next date. Let's say we go on the next date, right? I don't know, this is weird or not, but we can get like a little banquet, you know, go to a park, you know, we could do like a little picnic, it'd be great. Yeah, that would be sick as fuck. We could play Smash Bros if you have it. Oh yeah. Literally everything you're saying, I am 100% on board for this. Like, So it's about time to end the date. like I gotta say, like I would love to go on a second date or something. I'll show you my Animal Crossing town. Yes, I'm super hyped. Кивят ма такива хора, брат. Сега ще кажа, защото не са някакви роби на той как трябва да се случват нещата като по книга да бъдат. Сега сложи се ръката на масата, плесни и пъка по челото. Те си го карат с тяхно си темпо, малко по-бавно се случват нещата. Малко по-бавно се случват нещата при тях, обаче и двата им е приятно темпото. Кое ти готино такова, сладко е някакво. В сега дето, нали сме свикнали сега да я водиш на ресторанти, после да правите... I enjoyed myself a lot, that was fun. You did great. Yeah, honestly, I was having fun watching you guys, so you must have been having a lot of fun. Yeah, that was great. You just dove into it. I think I was pretty good, honestly. Do you know if Sophie wants on the second date with you? I think yeah, she will. Or at least, you know what, at the very least, I'm manifesting it, at the very least. Our producer's on the phone right now. Okay. It's a yes! Let's go! Yeah! Shoot. Take a photo. Брат, усмихвам се като олигофрен. Добре, браво, момчета, браво. Намерен си жена, ти че тя е 100 пъти по-странна от тебе, явно не е проблем. Тя прави ножове, няма проблеми. Остина ножовете, това не уша му харесва. Нека както при всичките ти последни връзки да игнорираме всички червени флагове, които има там. И да продължим, браво, много яко, браво. Много добре. Тя прави ножове, супер, сигурно спиш бивша си, нали? Не бе, стигаме да яно. Ти хората да се радват на любовта. Виж, че кликнаха супер много. Да, супер. Аз се хиля като олигофрен, докато го гледам това нещо. Сега ще видиш човек, ще има новина за него как е умрял наръган с 14 ножа. Но ще умрял щастлив и не е девствен да се надяваме. Да, поне са преди това и после да го убива точно. Ето е. Може би да казваме чао, че ма дразни как свършват видеята без да казваме чао. Защо трябва да кажем чао, бе, брат? Имам outro за тази работа. Не искаш да казваш чао. Не. Чао!